Здравейте! Както се казва, днес е понеделник и добре дошли във втория епизод от поредицата, която сама си измислих, сама си осъществявам и си участвам в нея. Това е като някакъв мини сериал, който съм решила да снимам в всеки ден, в продължителност на една седмица, да виждате какво правя. И днес е втория ден, както казах. Това интро е за тези от вас, които за пръв път попадат на моя видео и се чудат, нали, какво точно се случва. Това се случва. Сега, за всички останали, чакайте да ви обърна. Между другото, вчера ви споделих, че съм си щупила стойката за телефона, което е така. Но днес сутринта се сетих, че имам една много висока стойка, горе-долу метър и половина, е така. И в момента на нея съм си сложила телефона и малко по-трудно ще ми се случва снимането, но докато си купя нова стойка, това е положението. Нещо друго исках. Станах днес сутринта и гледката от прозореца ми е ето така. Вали супер много сняг. Чакайте, че това нещо се клати. Да, вали супер много сняг, има много сняг. Какво да ви кажа? Аз по принцип не се влияя. Чакайте малко да си поседна, само да си сваля стойката. Така, аз по принцип въобще не се влияя от времето. Тоест, харесвам и сняг, и дъжд, и слънце. Нямам никакъв проблем. Не ми влияе на настроението. Гледам да се чувствам добре винаги. Не знам защо ви го говоря това нещо. Може би, за да ме опознаете по-добре. Но да, има хора, които знам, че когато вали дъжд, супер много се депресират и това им влияе на настроението. Даже имам доста близки приятели, които са така. Но да, не знам дали вие сте така. Не знам дали на вас ви влияе. Може да ми споделите в коментарите. Аз просто обичам, примерно, когато вали дъжд, си представям да правя по-спокойни активности. Примерно, да гледам филмче, да се гушкам с някой, не знам, някакви такива неща, по-романтични. Като вали сняг, особено ако съм в планината, ми е супер готино. Сега тук в града просто не ми пречи. Да, слънцето е ясно. Много обичам да е слънчево и да е хубаво времето. Добре, за времето ви уточнихме нещата. Не знам защо грам не ми идва на ум, като почвам да снимам, да си затворя вратата на тоалетната и винаги е затворена. Чакайте да ходя да я затворя. Така, сега искам да ви разкажа горе-долу какво ще правим днес. Допивам си кафенцето, ще си поговорим още малко. След това мисля да седна ето тук, както може да предположите. Лаптопът е до мен. Всичките ми листове, маркери, тефтери. Да. И ще поработя. В момента е към 8:30-9 някъде. И ще съм си вкъщи до... ще си поработя едно 4 часа. Аз да кажем 9 ще седна да работя. 10, 11, 12, 1, да. Някъде до към 1-1:30. Около 4 часа ще си седа на лаптопа и ще си работя някакви неща. Няма да ви разказвам какви, да не ви отъкчавам. Чакайте, че малко ми стърчи косата. След това отиваме пак до залата. Днес имам уроци от 3 до 9 вечерта, което означава, че ще излезна от вкъщи към 2. По принцип излизам половин час, 40 минути по-рано, за да стигна на време, но понеже сега има много сняг навън, предполагам, ще пътувам много по-бавно. Мисля да тръгна към 2:10. 2:10, да. 2:10, за да ми е спокойно. Преди да тръгна, ще си направя обяд, ще се хапна тук вкъщи, защото съм до 9 часа и трябва да си яде и най-вероятно ще си взема нещо и за залата, но ще видим дали ще успея да си приготвя нещо за залата. После сме на тенис, това е днешния ден. Работа вкъщи и тенис.
Добре, все пак, преди да започна да работя, се изкушавам да ви споделя какви ще са акцентите в моя работен процес. Първо ще седна и ще довърша някои неща около новата програма Предизвикателство, която създавам в момента. Аз ще ви разкажа малко повече, надявам се, идните дни. Но мога поне да ви споделя как се казва. Това ще е 28-дневно предизвикателство без лактоза, глутен и захар. Само 28 дни. Не се притеснявайте, има какво да си яде, въпреки че така малко звучи стресиращо, но в крайна сметка, когато изключиш тези храните, които съдържат тези неща, пък освобождаваш място за по-полезни храни, като плодове, зеленчуци, месо, риба, яйца, като тези храни, разбира се, че ще бъдат позволени по време на това предизвикателство. Аз уж нищо нямаше ви казвам. Издавах се, споделих ви някакви неща, но както и ДД, върху това ще работя не малка част от времето. След това да напиша към 20-на имейли към фирми с предложения да им изнеса като лекция, пак обучение, workshop, нали, всеки го нарича по различен начин, на тема хранене и здраве. Това нещо страшно много ми харесва, обичам да го правя и просто, както се казва, искам да си предложа услугите на тези фирми, които съм харесала. След това имам пак няколко телефонни разговора, които да направя и чакайте, имам си списък с задачи, чакайте, ще си погледна да се подсетя. Какво ми е за днеска? Друго. Задача номер 1 съм записала да си купа стойка за телефона. Това няма да го направя днес. Защото ако нямаше сняг навънка, щях да тръгна пак към 2:10, да мина през Jumbo, да си купя стойка за телефона и да отида към залата. Обаче сега с този сняг ще ми отнеме много повече време днес да свърша тази задача от обикновено, а не искам да губя време да отида до Jumbo. Затова ще си поръчам или онлайн, или някой следващите дни ще си купя стойка. Така. Общо взето това са ми задачите, така като хвърля един поглед, телефонни обаждания, работа по програмата и имейлите, което хич не е малко и трябва да го свърша тук за няколко часа. Добре, може би е хубаво да спра да дърдоря и да се захвана с нещо по същество. Разбира се, отново няма да ви снимам как седа на лаптопа и работя, няма да ви е много интересно. По-скоро ще ви е интересно резултатът в моята работа. Надявам се програмата да е готова до 2 седмици, да кажем. Това 28-дневно предизвикателство, за да можем да започнем да го правим заедно. Добре, почвам да работя и ви оставям за момента. Така, сега ще си изпредна едно бързо обядче. Хапва ми се салатка. Имам чери, домати, краставица, авокадо и козе сирене или някакво сиреновче или козе, не знам. Някакво сирене. И яйца. Това ще си направя. Една салатка и 2 яйца. Да, това е. Ето сега ще ви покажа какво си направих. Буквално за 2 минути. Знам, че нали, не изисква някакви супер кулинарно майсторство да направиш 2 яйца с салата, но по-скоро искам пак да ви споделя нещо за мен.
И то е, че за мен е изключително важно храната... Чакайте да си обърна камерата. За мен е изключително важно храната да изглежда добре. Да е цветна, да ми е добре подредена, да ми е красиво. Не мога просто така да си чукна 2 яйца и отгоре да нафърлям 2 краставици, не знам. Даже до някъде според мен храната е изкуство, поне аз така я приемам. И гледам дори наистина, когато си правя елементарни неща, пак да ги докарам така на вид. Затова, чакайте, пак ще... Затова, примерно, така съм си я подредила салатката и сега ще си я разбъркам, разбира се, и ще стане като манджа с грозде, но ето така изглежда по-добре и ми е приятно така да си я сервирам. И яйцата така, да си ги поръса с нещо, да, усещате. Обичам да има отношение към храната. Айде, пак сме на път към залата. Облякла съм си възможно най-дебелото яке, даже едва си мърдам ръцете, че отдолу съм се навлякла с още няколко горни, обаче се притеснявам да ми е студено. Да, нещо исках да ви кажа. Какво беше то? Докъде ме видяхте във влога? Хапнах. Да, хапнах, довърших си някои неща и сега се движа на ръба на закъснението. В момента е 2:35. За съжаление, най-вероятно ще закъснея 1-2 минутки за първия си урок и това го правя тук в последните няколко месеца. По принцип мразя да закъснявам и съм точна и мразя да чакам. Това е едно от нещата, които наистина ме изнервят, да чакам някой. Но чакайте само да си хвана телефона, че тръгнахме. Въпросът ми е, че гледам до последната секунда да свърша нещо. Айде само това да довърша, и накрая тръгвам в последната секунда и закъснявам 1-2 минутки. Да, това не харесвам в себе си. Напоследък хем се опитам да го променям го няколко дни, после пак старата песен на нов глас, пак да закъснявам по няколко минутки. Тук не говорим за 15 минути, говорим буквално 1-2 минутки се бавя. Но на мен това не ми харесва, защото бих предпочела да съм няколко минути по-рано, а не няколко минути по-късно. Да. Та сега отиваме към залата и ще сме там до края на деня. Искате ли да ми участвате в влога? Да. Кой ден? Кой ден? Кой ден ще се излучва или кога ще го снимам? Не, смисъл, кой ден конкретно ще е? Втори. Втори? Да. Ние така ще се правим на ти, кой си? И това ще да направим 5 на седмица. Колко годишни играехте сме? 4. 4, да. 4. Ужас. Вие сте една възраст, нали? Да. 14 сте. Нали? Ти 10 години. Да. 10 години играем. Това си годишнина. Имаме си годишнина. Така, сега да ни продължава към 10 часа в момента. Знам, че е много късно, обаче съм супер гладна и ще си направя нещо за ядене, защото днес съм яла само това, което видяхте на обяд. Яйцата с салатата и наистина съм много гладна. Знам точно какво ще си направя. Една рецепта, която супер много обичам и е много вкусна. И не случайно съм я кръстила нещо много вкусно. Така се казва рецептата. Ще ви я покажа, разбира се. Обаче ще да ви помоля нещо. Както ви казах, днеска играх 6 часа тенис. И не само, че физически съм изморена, това е ясно, нали? Аз съм свикнала, не мога да кажа, че съм супер изморена. Въпросът е, че 6 часа не съм млъкнала. 6 часа така бях, което е нормално и то ми достава удоволствие там, като съм в момента, да си говоря с хората, да им обяснявам, нали, да има настроение. Супер готино ми, обаче обикновено в момента, в който ми приключа часовете, изкача в колата, особено като се прибера вкъщи и
енергията ми пада. Просто усещам умората и в момента я усещам. Да, знам, вече сме близки с вас и мисля, че ще ми позволите просто да си готвя и да не говоря. Просто да ме гледате как си готвя лекичко. Като, разбира се, ще ви покажа крайния резултат. Ще го направя с панака, после ще си го хапна с удоволствие и мислех да направя, да отговоря на един-два имейла, обаче ми звучи супер наладичево. Даже ме е срам да го кажа пред камерата. Добре, може и да отговоря на един-два имейла и после седна да поработя влога. И така, това е за днеска. Утре пак. Но очаквайте. Много ви благодаря, че ме гледате. Много ви благодаря, че ме следите. Много ви благодаря, ако сте се абонирали за моя канал. Много ще ви благодаря, ако се абонирате за моя канал. И така, хайде да готвя и да хапвам, че съм много гладна. До утре!